Трим скорост 34, пропадане 1.1, 1.2. Трим скорост 33, пропадане 1.1. От завоя скоростта се дигна до 37. Скорост 34, пропадане 1.4. Разклати крилото. Завой 34, две пропадане. Явно има нисходящи, възходящи вече балони. Пробваме тунелен завой. 33 скорост, 1.6 пропадане. 32 скорост, 1.7 пропадане. Ще ги опирам. 33, 1.7 пропадане. 34, 1.7. 35, 2. Има балон. 36, 0.8. Вътрешно 36, 1.7, 38, 2, 36, 2, почти като за спирала, 39, 2, 36, 2.
кацане,